Продал си апартамент или имот. Мислиш, че трябва да платиш данък. Но знаеш ли, че в някои случаи не дължиш? Член 13 алинея 1 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица е уредено точно кога не са облагаеми доходите, придобити през данъчната година от продажба или замяна на имоти. Съществуват две хипотези. Първи случай – продажба или замяна на един недвижим жилищен имот, ако между датата на придобиването и датата на продажбата или замяната са изминали повече от 3 години. Втори случай – продажба или замяна до два недвижими имота, както и селскостопански и горски имоти, независимо от броя им, ако между дата на придобиването и дата на продажбата или замяната са изминали повече от 5 години. Но ако условията не са изпълнени, данъкът е 10% върху печалбата. Печалбата е разликата между продажната цена и цената, по която си придобил имота. Много хора плащат данък, когато не са задължени, или обратното, не декларират, когато е задължително. И в двата случая последствията са неприятни. Ако си продал имот и не си сигурен дали дължиш данък, обади ни се преди да подадеш декларацията.